Намираме се в Бояна. Това е уличката Сребриста липа. И тук е комплекса от къщи Ел Класико. Виждаме пред нас първата къща, която се продава. Улицата е тупик, ще бъде асфалтирана, разбира се. Това е входа към паркоалеята. Така. Ето ги къщите. Вдясно е парковата алея. Пред къща номер 1 паркоместата са 2. Влизаме в самата къща. Така, пред нас е просторна всекидневна с кухненска част. Отгоре се вижда аспирацията и климатичната система. Вляво има техническо помещение, има и баня с тоалетна. Така. Холът е доста просторен. Площата на къщата е 90 квадратни метра. И от всекидневната се излиза на площадка с декинг. Ето го декинга. И пред нас всичко това е двора на самата къща. Вече е направено и озеленяването. Този двор също е към къщата. Така. Малко се качваме към двора. Тези дървета и елхички са много приятни. Ето в задната част на двора има ограда. Ето надолу изгледа към града. Така, поглеждаме към самата къща назад. Ето ги 3 етажа. Това е всъщност 3 етажа по 90 квадрата всеки. Така. Връщаме се обратно. Двора е доста слънчев и приятен. Над декинга ще има стъклена козирка. Така, качваме се на горния етаж. На горния етаж има техническо помещение, баня, гардеробна, голяма родителска спалня с френски прозорци и от спалнята вляво има помещение за много просторна баня, която е светла. Така, на 3-ти етаж плочата е със същия размер. Прозорците също са френски, т.е. изключително светли и приятни. Така, тук има 3 спални. Ето е първата, с прекрасна гледка към двора. Точно срещу нея има баня.
Имаме тук в ляво още една спалня. И третата спалня на етажа е тази. Така. Към нея има също собствена баня. Това е. На всеки етаж има възможност да се постави калина. Отоплението е с газ или термопомпа. Акт 16 се очаква до 2 месеца.